Традицията всяка година община Балчик да отпечатва луксозен календар, посветен на различни теми, датира от 2008 година. За януари 2018 е отредено място на най-богатата кактусова колекция в ботаническата градина. Тя продължава да ни изненадва и с рекорди. Сега ще започнат сигурно най-големите лимони. И там има много най, заради което идва толкова много гости в Балчик. В колекцията е запечатана новата визия на голямата мелница, построена през 1909 година, чиято фасада това лято се превърна в най-големия 3D екран в света. Месец март представяме фото си от музея и акцентираме отново храма на Кибела, който е най-запазеният храм на богинята майка в Югоизточна Европа. Представена е и най-северната лонгозна гора в България – Балтата с нейните защитени видове. В календарата албум са включени още много снимки, които популяризират Морската Добруджанска община с алтернативните видове туризъм – ловен, културен, спортен, фестивален и не на последно място като голф-дестинация. Стани част от иновациите. Прегърни победата. Гуми Ханкук и Реал Мадрид. Заедно като един. Бъдете едно цяло. Гуми Ханкук, световен партньор на Реал Мадрид. В центрове Примекс.